2 броя ключове, сервизиран Туран, хубав автомат. Това е Туран здрав, бензинов здрав Туран. Който търси, може да дойде да си го погледне, няма да остане разочарован. 7 места е, тонирани стъкла. Когато от границата на Италия и Швейцария, карал го е собственик с швейцарски паспорт най-вероятно, защото знам, че сме му платили мита и ДДС-та, няма нищо за плащане. Имаме ксенони, прескалки на ксеноните, красиви лайсни, крос се води като изпълнение. Пак го показвам външно да го видите. И почваме от багажника. Така. Още 2 седалки. Перфектен таван. Оборудване. Крикове ключове. Трябваше да го затворя по-хубаво, че държа 10 неща. Това е. Така. Корите са златисти, както и лайсните, както и самия салон. Изглежда много свежо и много хубаво. Пак казвам това, за да разбере някой кое какво как изглежда, трябва да дойде на место да го погледне. На телефона не знам колко добре ще добиете представа колко истинска и свежа е тази кола. Сега ще го преместиме. Сто 15 000 км. Абсолютно нормално да изглежда по този начин. Това е просто като от магазина. Автоматика, доказан DSG, знам, че хората, които търсят такава кола, ще са наясно. Автоматът им е здрав, не се чупи. Същевременно този мотор е много добър. Бензинка, икономичен мотор, дето върви. Тук е мултифункционални волани и всичко останало. Хубава кола. Не, топ състояние. Мога да кажа повече за това красавец. Който иска хубав миниван с 7 седалки, спокойно може да заповяда да го погледне.